Добре дошли в Монако, място, където яхти за милиарди долари стоят спокойно в тюркоазени пристанища, където луксът не е начин на живот, а стандарт, където мъжете пристигат с частни самолети, а жените изглеждат сякаш току-що са слезли от корицата на вълк. Това е втората най-малка държава на Земята, само 2 квадратни километра, но е уникална в света. Тя не е просто данъчен рай, нито само площадка за игра на милиардери. Това е страна, която съчетава красота, мистерия и богатство в толкова ексклузивен свят, че почти изглежда нереален. Монако е микроскопично. Само 2,1 квадратни километра. Тази държава би могла да се побере в Сентрал Парк в Ню Йорк. И все пак, това, което й липсва като размер, тя компенсира с поразително присъствие на световната сцена. Скрито между бляскавите градове на Френската ривиера и дълбокото синьо на Средиземно море, Монако е върховното противоречие. Малко, но могъщо, тихо, но световно известно, невероятно скъпо, но винаги пълно. Страната е разделена на само няколко района, най-известният от които е Монте-Карло, Златната корона, където дизайнерски магазини, 5-звездни хотели и легендарното казино се намират само на няколко крачки от морето. И въпреки, че официалният език е френски, за един следобед ще чуеш английски, италиански, руски и арабски. Защо? Защото Монако не е просто държава. То е магнит. Магнит за блясък, амбициозни и мистериозни хора. Но не само милиардерите правят Монако завладяващо, а и прецизността на мястото, лъскавите улици, перфектната сигурност, отсъствието на хаос. Тук хаосът е заменен от контрол и в свят, който става все по-шумен и непредсказуем. Този контрол е точно това, което привлича елита. Монако може да е малко, но всичко в него е интензивно, усилено. Всеки квадратен метър, всяко име на сграда, всеки дискретен поглед в луксозен салон, всичко разказва история. Това е страна, където пространството е ограничено, но властта е в изобилие и това е само началото. В Монако богатството не е просто видимо, то е поразително. Не става дума просто да имаш пари, а да имаш повече пари, отколкото някой може да преброи. Излез от казиното в Монте-Карло и ще видиш парад от коли. Ферари, Ламборгини, богати, не наети, а притежавани. Луксозни SUV с интериори, инкрустирани с диаманти, регистрационни номера, които струват повече от някои къщи. И не се изненадвай, ако видиш номера на частен самолет Gulfstream, зашит върху дамска чанта. Защото да, някои хора тук персонализират модата си с частните си самолети. Пристанището, известно като Порт Херкулес, е плаваща витрина на богатството на елита. Някои яхти не са просто лодки, а миниатюрни дворци, оборудвани с хелипад, кина, фитнес зали и дори подводници на борда. Някои се наемат за над $1 милион на седмица, само за уикенд под средиземноморското слънце. Но ето парадокса. Няма видими признаци на стрес, амбиция или бързане. Богатите тук не бързат. Те се носят, защото в Монако надпреварата към върха вече е спечелена. Хората тук не се опитват да забогатеят, те се опитват да останат невидими, докато са богати. Не е необичайно да видиш членове на кралски фамилии, петролни магнати, мениджъри на хедж фондове или пенсионирани спортисти да се разхождат спокойно, без охрана. Това е така, защото Монако е една от най-сигурните държави в света. С над 500 камери за наблюдение на квадратен километър и силна, но дискретна полиция, дори най-параноичните милиардери се чувстват в безопасност. Богатството тук не купува само комфорт, а и достъп. Достъп до мрежи, частни клубове, политическо влияние и вътрешни кръгове, за които никога няма да чуеш онлайн. В Монако не стигаш само с пари, а с име, наследство, репутация. И тези, които нямат това, остават извън портите и гледат навътре. В Монако красотата не просто се възхищава, тя се очаква. Това е място, където стилът не е хоби, а социална валута. Няма да видиш инфлуенсъри, които да се излагат по улиците. Вместо това доминира елегантността. Жените се плъзгат по мраморните подове на токчета и в Хермес. Гримът им е безупречен, стойката – изваяна. Те са модели, актриси, наследнички, дъщери на дипломати или предприемачки с империи в мода, красота или технологии. Но ето истината, за която малцина говорят. Монако не е просто пълно с красиви жени. То ги привлича. Защо? Защото предлага нещо, което никое друго място не може. Сцена, където красотата среща ексклузивността. Игрално поле, където висшето общество наблюдава и възнаграждава онези, които отговарят на неговия образ. Някои идват в търсене на любов, други за възможности. Няколко успяват да си изградят име и стават местни легенди, не само заради външността си,
а и заради начина, по който навигират в неизписаната социална иерархия на Монако. Има елитни срещи зад затворени врати, коктейл партита на яхти, вечери на покривите на пентхауси, частни гали, на които присъстват крале и милиардери. И достъпът до тези събития не е въпрос на слава, а на връзки. А за много жени достъпът не идва само чрез красота, а чрез присъствие, репутация и контакти. Но не бъркай блясъка с лекота. Животът в този свят изисква стратегия, защото зад всеки комплимент, всяко ръкостискане и всяка покана се играе игра на влияние. Монако е истинска приказка за някои, но само за онези, които разбират правилата. И в този лъскав свят, пълен с диаманти и дискретност, най-могъщите жени често са тези, които казват най-малко. В Монако понятието «скъпо» придобива напълно нов смисъл. Това е един от най-скъпите пазари на недвижими имоти на земята, където цената на квадратен метър може да съперничи или дори да надмине тази в центъра на Манхатън или Хонг-Конг. Средната цена – над 50 000 евро на квадратен метър, което означава, че обикновен апартамент с 2 стаи лесно може да струва 10 милиона евро или повече, дори без изглед към морето. И не само покупката е екстремна. Наемането е също толкова нереалистично. Малко студио може да струва между 4000 и 6000 евро на месец, често необзаведено и понякога без паркомясто, а търсенето остава огромно. Защо? Защото да притежаваш или да наемаш жилище в Монако не означава просто да имаш дом, а да имаш право на резидентство и с него, ползите от данъчния режим на Монако. Но имотът тук означава повече от пощенски адрес. Той е символ на статус. Адресът ти казва всичко за позицията ти. Живееш ли в Монте-Карло с изглед към площада на казиното? Или в Ларвото, само на няколко крачки от плажа? Или може би в новия и ултраексклузивен Портиер Коув, проект за рекултивация на земя за 2 милиарда евро, който преначертава луксозния хоризонт? Всеки квартал разказва различна история за власт, близост и престиж. И дори да можеш да си го позволиш, не очаквай просто да се нанесеш. Процесът да станеш резидент на Монако е строг, педантичен и селективен. Ще трябва да докажеш не само финансовото си положение, но и моралната си репутация и понякога връзките си. В Монако парите отварят първата врата, но името ти, дискретността и намеренията ти определят колко далеч наистина ще стигнеш. Какво привлича милиардерите, знаменитостите, главните изпълнителни директори и кралските особи от целия свят в това малко княжество? Не само яхтите, не само сигурността, дори не и гледката. Това е данъкът, или по-точно липсата му – 0%. От 1869 година Монако прочуто отказва да налага подоходен данък върху своите резиденти. Решение, което превърна това тихо кътче на Средиземноморието в най-ексклузивното данъчно убежище в света. Ако живееш в Монако законно и официално и не си французин, не плащаш данък върху доходите, дивидендите, капиталовите печалби или наследствата. За световния финансов елит това означава десетки или дори стотици милиони спестени всяка година. И не става дума само за избягване на данъци, а за живот на място, което не наказва успеха. В свят, в който все повече правителства преследват богатите, Монако им предлага крепост, не от камък, а от благоприятни закони и финансова конфиденциалност. Но не се заблуждавай от лозунга «без данъци». Монако не е вратичка, то е внимателно контролиран екосистем. Резидентите се проверяват строго, трябва да докажеш финансова независимост, да имаш сигурно място за живеене, да преминеш проверки на миналото и да установиш реално физическо присъствие тук. И има още една уловка – ще плащаш за всичко останало. От училищни такси и частни медицински услуги до комунални услуги и застраховки, нищо в Монако не е евтино. Правителството няма нужда да облага доходите, защото икономиката се базира на разходите на ултрабогатите, луксозни автомобили, изискани ресторанти, сделки с недвижими имоти, банкови такси, спонсорства на събития. Те генерират достатъчно приходи, за да поддържат цялата инфраструктура. Критиците може да наричат тази система златна вратичка, но в действителност Монако е работещ модел на елитно микроуправление. Чисто, сигурно, ефективно и изключително печелившо за всички, които могат да си позволят цената за вход. Тук цената на свободата от данъци не се плаща на държавата, а на начина на живот. А зад фасадата на милиардери и луксозни нощи се крие нещо много по-старо и по-фино. Жива монархия, дълбоко вкоренена във векове традиция, която дискретно закотвя блясъка в кралска приемственост. Какво мислите по тази тема? Какво мислите за Монако?
Очаквам коментарите ви малко по-долу. До следващия път и много ви благодаря, че гледахте.